Но нека преди това да видим едно филмче, за да ни въведе в атмосферата, направено от нашия режисьор Константин Чакъров. Солунските атентати са извършени на 15 и 16 април 1903 г. в Солун от групата на гемиджиите, с цел да се предизвика намесата на европейските държави за подобряване на положението на поробеното българско население в Македония и Одринско. На 15 април сутринта членът на групата Павел Шатев взривява с динамит френския кораб Гвадалкивир, излизащ от Солунското пристанище. Атентаторът напуска кораба заедно с другите пътници, заловен е от турската полиция на Скопската гара. Вечерта на същия ден Димитър Мечев, Илия Тръчков и Милан Арсов извършват атентат на ЖП линията Солун-Цариград, при което са повредени отчасти локомотивът и няколко вагона на минаващия влак, без да пострадат пътниците. Сигнал за голяма акция в Солун дава Костадин Кирков, който на 16 април вечерта прекъсва с взрив осветлението и водоснабдяването на града. Йордан Попюрданов Орце вдига във въздуха сградата на солунския клон на банк Отоман, под която гемиджиите предварително изкопават тунел, а Милан Арсов хвърля бомби в кафене Алхамбра. Същата вечер Костадин Кирков, Илия Богданов и Владимир Пингов хвърлят бомби на различни места в града. Димитър Мечев и Илия Тръчков не успяват да вдигнат във въздуха резервоара на фабриката за светилен газ. Убити са в квартирата си след продължително сражение с войска и жандармерия, срещу които хвърлят над 60 бомби. На 17 април загива и Йордан Попюрданов. На 18 април е убит Костадин Кирков при опит да взриви телеграфо-пощенската станция. При опасност да бъде заловен, Цветко Трайков, на когото е възложено да убие валията, се самоубива, като възпламенява бомба и сяда върху нея. В Солун, а след няколко дни и в Битоля, са извършени клането на българското население от войската и Баши Бозука в отговор на атентатите. Павел Шатев, Марко Бошняков, Георги Богданов и Милан Арсов са заловени и осъдени от военен съд на заточение в град Морзук, област Фезан, днешна Ливия. По-късно присъдата е променена на доживотен затвор. От тримата остава жив само Павел Шатев. След 9 септември 1944 г. е предаден на югославските власти. През 1949 е арестуван като потенциален неприятел на държавата и е отстранен от политическия живот. В затвора в Скопие е задържан 11 месеца, а после е интерниран в Битоля, където е държан под домашен арест до смъртта му. На 30 януари 1951 г. го намират мъртъв на битолското сметище. Тодор Органджиев избягва през Скопие в България, където доживява до дълбока старост. На различни срокове затвор са осъдени и заточени много българи от Солун и други градове, между тях и членовете на Централния комитет на вътрешната македоно-одринска революционна организация Иван Гарванов, Димитър Мирчев, Йордан Кондов и много други.